тази есен. Всичко е възможно по BTV. Dancing Stars 2. Два пъти повече танци в сезона на свободните стилове. Два пъти повече битки между звездните матьори и професионалистите. Класически и акробатични танци. Еротичен балет. Кои ще са новите крали и кралица на фристайл бала? Гледайте Dancing Stars 2. Тази есен по BTV.